вече сме на летище София. Къде отиваме? Виена. Отиваме в Виена. Обявиха половин час закъснение за полета. Тъкмо ще има време да си чекираме багажа. Сега тъкмо се чудим как да ни се казва канала, защото към момента на снимане още няма такъв. Ще трябва да си направим един общ сивето и така като пътуваме чат пати се качваме. Ще видим, може да не ги качвам. Там ми е гита. Тук виждаме едно изгубено работно място. Вече си се управлява само. Вижте само колко културно посрещане ни правят австрийците. Излизаш от гарата и те посрещат дюнерджините. И 17 евро за дюнери. Сега имаме 300 метра до адреса и в тази уличка. Продължаваме нагоре. Добро утро. Така по същия начин имаше един изход от метрото, дето излизаше точно под Саграда Фамилия в Барселона. Намерихме си едно заведение. Ще хапваме тук. Взехме си круасанчета за изпът. Тия сандвичи между другото беха много гадни. Изглеждаха много добре, ама нещо имат странен вкус. Явно. Австрийците. Хохермаркт. Един от най-старите квартали тук във Виена. Тук дори в тоалетната мога да си платиш с карта. Сега сме се запътили към Hundertwasser, ако се произнася така. Сгради, проекти, които нарушават правилата на архитектурата, без прави линии, интересни, шарени. И сега ще видим коя платформа трябва да хванем. Имаме още една спирка.
И там вече се вижда. Има дървета и храсти по терасите. А тук сме от другата страна на къщата. Сега ще ви направя една бърза разходка. Много интересно, вътре по информация се живеят обикновени жители, просто е една от най-интересните забележителности във Виена. Хващаме към Белведере и ще се включим пак оттам. Между другото, вижте как едната част на двореца е в ремонт, обаче за да не развалят фасадата. И отдалече изобщо не се забелязва, че това всъщност е скеле. Ще хванем към операта, после ще обикаляме там наоколо ринга, както му казват. Осветени сгради, сега тъкмо е вечер, ще е хубаво за разходка и снимки. Направим една обиколка около операта и отиваме към статуята на Моцарт и след това Хофбург, което е точно зад статуята. Продължаваме в тая посока. Ето ни пред статуята на Моцарт, която очаквах между другото да е по-осветена. Нищо не се вижда. Тук е изобразен ключасол с цветя. От високо се вижда, обаче е много слаба светлина.
Очаквах поне да има клини насочени към статуята. Ето тук, точно до статуята е двореца Хофбург. И кметството ето там. Сега сме се запътили към парламента, понеже не е на около 5-600 метра. И след това ще отидем и към кметството. Изглежда много красиво. Стигнахме до парламента. Може да видите колко близо е до кметството. Ето кметството там отзад. Красота. Много странно, че стана 10 часа и много трудно намерихме заведение, дето да работи. Много рано затварят. Ама намерихме едно, пинахме по една биричка. Хапнахме, сега се прибирам. Запътили сме се към Шонбрун. И после остана да видим Пратера и градския парк. Ама сега отиваме към Шонбрун, ще се поразкараме там, ще намерим кафе. Снимах десертите, сандвичите и то му помоли да не снимам, че не било позволено. Ама аз вече ги бех снимал. Взехме си сандвичи, това симпатичното с боровинките да го пробваме. Сега скачваме нагоре, даже не знам къде ще излезем тук. Защото трябваше да слезем от метрото на 2 спирки, ама нещо се заблехме в телефоните и двамата и се усетихме след 10 минути, че трябваше да слезем. Тунка и яйце. Тия сандвичи са топ, за разлика от ония вчера, дето беше 2 филийки, ми струваше 10 евро. И за първ път ми се случи да ми се повдига от храна. А тук изглежда да готвим, даже май ще се поразходим. Това е много добро. Определено си заслужава 5 евро. Сега Ивето ще си даде експертното мнение. О май гад! Вау! Good? Alles gut? Има много боровинки. Не са пестили. Намерихме си кафенце. Ни пак на път за Шонбрун. Тук ще хванем U6. Имаме едно прекачване и сме там. На време. Паднахме на чувак. Направихме прехвърлянето, сега сме тук и на втората спирка Шонбрун. Сега отиваме да търсиме двореца. Между другото Ивето води. До сега когато да съм ми дал да води обърквам, сега ще видим. Това не се случи. И тук, като повечето места, е заградено. Некви шатри, некви ремонти.
малката градинка на Шонбрун. Отиваме наляво от фонтана на Тун. Като цяло всичко тук е много красиво и приятно. Тук виждаме римската руина, построена през 1778, т.е. това зад мен е на 247 години. Руината на Картаген. Здравей! 3 без 10 ивето вече е събуло обувките. Почиваме си малко тук. Харесахме си едно ресторанче, сега ще хващаме към него. Ивето я притеснява черния облак. И то май е на буря. Ресторанта, в който седнахме, се оказа сръбски. Звучи сръбска музика и дори в менюто вижте кой има. Ракийка. Сервитьора направо си говорихме на български, разбрахме се. Той като ни чу как си говори направо, почна да ни говори на сръбски. Пристигна сръбската биричка. Поръчахме си шницел. Нема как го вие на без да ядем шницел, не? Само че не от този широкия, плоския, някакъв като във форма на кремвирш. Педията ми е сигурно 20 санти. Гигантски. Топ! И звучи песен, която наподобява малко на Шушан. Толкова ми е тежко, че не е истина. Изглеждаше такова. Да, Но беше и така. Сега отиваме към метрото и отиваме към Статспарк, което е градския парк. Там е доста красиво. Ще направим клипчета, снимки. Пъс отиваме на Пратера. Да, и вечерта сме на Пратера. Това е плана за сега. Хай! Тук много красиво се получава дъга на моменти. Не знам дали ще се види. Надявам се. Запътили сме се към Пратера, което е последното, да ще видим. Вече купихме билетите за Будапеща. Утре в 10:27 трябва да сме хванали влака и вече да пътуваме надам. Още малко ни остава тук. Имаме още едно прекачване
Сега трябва да хванем U2 и отиваме направо на пратера. Имаме си круасанчета и колички. И това е нашия влак. U2. Сега сме си стати. Да, снима. Ето ни вече на пратера. Виенското колело зад. Между другото е огромно. Не знам дали от клипа ще мога да се види наистина колко е голямо. Приключихме с пратера. Тя отиваме към Стефанспад и ще обикаляме около дравата там. Да убием малко време. Това ще е U2 на общо взето. Утре ставаме и хващаме влака за Будапеща. Влизаме в катедралата. Сан Стефан. Хванахме точно на време катедралата, направихме снимки и клипчета и ни казаха, че затварят и ни изгониха. И сега отиваме да ядем тортичка, дето Ивето си е харесал. Аида или Айда. Вътре има огромен избор и всички изглеждат супер.
Централна гара. Гледаме си разписанието да видим кога ни е влака за Будапеща. Половин час ще се възползваме да хапнем. Не сме закусвали, пък Макдоналдс е супер закуска. Трябва да намерим четвърти коловоз. Вече гарата е огромна. Се носи на някакво много голямо летище, има всичко. Вика 10-15 минути закъснение, хора се събраха. Влака към Будапеща. До сега спорихме с някакви испанки, че техните номера са 71-82, а ние сме в 7-ми вагон, първи и втори номер и ни спорят, че те са на това място, както и да вече си взехме местата. И казваме чао на Виена и отиваме към Будапеща. Сметката за Виена харчили сме 1250 лева плюс-минус. Извъргали 36 км, 38 000 крачки. Били сме там 2 пълни дни. Първия ден пристигнахме късно, последния си тръгнахме рано. Сега отиваме към Будапеща. Може да пуснете клипчето за Будапеща. Беше ни приятно. Казваме ви чао! Чао! И до скоро!